Националният отбор по футбол на България излиза днес в матч от Лигата на нациите срещу Северна Македония. За първи път официален двубой на националите ще се играе в Разград на по-малко от 50 км от Шумен. Очаква се матча между българи и македонци да бъде с висок заряд. Футболът е най-великата игра на света. Това е спорт. Един от спортовете, който радва много хората, който хората много обичат. Ние гледаме на футбола единствено и само като игра. И моето верило в футболата, че трябва да има любов, а не омраза. Трябва да запалваме хората да обичат играта, а не да се мразят. Футболистите от българския тим са готови за силен матч. По принцип, винаги тежи националната фанелка, но пък ние всички знаем колко е важно да играеме по възможно най-добрия начин, да оставаме сърцата си на терена. Имаш предвид заради матча с Македония да тежи повече? Значи всички сме наясно за утрешния матч, че ще бъде така едно силно дерби според мен. И по-умния в матча, надявам се това сме ние и съм сигурен, че ще бъдем ние, ще спечели матча. Така че най-важното е да играем с сърце, с душа и да не се предаваме до края. Българските национали нямат право на грешка, ако искат да продължат с опитите за добро класиране в група 4 на Лигата на нациите.